вечер смеет нас добите. Ето и ще се видим в колата. Така, хора, вече сме в колата. Това е мамчето. И ще се видим, когато може би вече съм в Хейпи, защото ще бъдем в Хейпи ресторант. Накъде без Хейпи? Но, да. Айде. Така, хора, вече сме пред ресторанта на Хейпи. Ето, чакайте, съпитам да го хвана. Ето го. И сега отиваме и искате на пасичка да стане. И да, ето го, подаръчето. Айде. Така, хора, ето. И какво ми подари? Не, я.